Продадохме апартамент в Русе, без дори да имаме офис там. Ето това е една много интересна история. Въпреки че трябваше да пътуваме от Варна до Русе и да се преборим с много кофти конкуренция от страна на една определена агенция в града, за която разбрах, че масово и другите колеги, които са там, отказват да работят с тях, благодарение на добрите отзиви и добрата репутация на Имоти Премиер, клиентите се насочиха към нас. И в крайна сметка ние успяхме да направим сделката. Взехме си принтърчето от Варна, събрахме двете страни на едно кафе в Русе, разписахме предварителен договор и 2 седмици след това изповядахме нотариално. Тази другата агенция разполагаха с контакта и с ключ за имота много преди нас. Те имаха много повече време да го продадат. Доколкото разбрах обаче, начина по който са работили и основно начина по който са комуникирали с продавача е била причината той да се отдръпне от тях и да се насочи към нас. В крайна сметка това, което е важно, е, че работата с недвижимите имоти не е за имотите, тя е за хората. И който не разбира това, идва някой друг и взима сделката вместо него. Бъдете успешни и мотивирани колеги. Чао!